Супер са така. Колко е? 23, давай още, до 30, давай. 31, 32 направиш. Дай. Надървява ти се, да, дай. Така може ли? Да висиш, да, може. Висиш му колкото искаш, мога висиш. Дай. Изгубих им бройката. Хайде още едно финдо. Върви си, ама мисля, че 31 ги направи. Не, спи се. Не се ли? Ниме, колко ги брои? 31. 31. Или 32, не знам. Не